Здравейте хора, тук съм аз, Милко и Петър. Сега ще играем на шефническо предизвикателство. Мисля, че всички знаят правилата, но да ги изясним пак. Надувам музиката с слушалките и той ми каза някоя дума и аз трябва да я познавам. Това са правилата. Сега почвам. Добре. Гъба. Риба. Гъба. Риба. Гъба. Гъба. Да. Табела. Любов. Табела, бе. Баба. Табела. Амбрела. Табела. Бяла. Табела. Табела. Да. 100 пъти. Листа. Стар. Листа. Дъска. Листа. Дъска. Листа. Иска. Стол. Стол. Да. Балон. Мол. Балон. Балон. Да. Още две думи. Кош. Нож. Кош. Лош. Кош, бе. Кофа. Кош. Нож. Кош. Кош. Да. Рента. Рента. Лилка. Рента, бе. Ливка. Рента. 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 Лента. Да. Айде. Дайте с нас. Сега Стив. Чакай да гледам. Дай. Така. Давай. Чини. Чини. Ка? Чини. Чини. Жени. Чини. Да. Чини. Къде? Чини. Чени. Чини. Чини. Чени. Жилибон. Жилибон. Гира. Жилибон. Жирибон. Тракторист. Тракторист. Лодка. Тракторист. Тракторист. Комбайнерист. Комбайнерист. Жълт. А? Жълт. Друг. Жълт. А? Жълт. Жълт. Г. Жълт. Милко. Чадър. Чадър. Сега. Да. Това е Николай. Добре. Да. Добре. Балон. Балон. Дървосекач. Дървосекач. Как ги познава, бе? Заби ми ги. Ще си ги забия, да? Кабел. Кабел. Джанта. Ламта. Джанта. Джанта. Да. Милионер. Милионер. Не, значи, бе. Лале. Не. Дръжка. Дръжка. Да. Ей, стига, бе. Стига ги нагледаш едно. Още едно. Едно. Да. Куче. Кучка. Куче. Куче. Да. Дай го. Ой, аз съм тук, бягане. Не чуй там. Аз винаги съм си тук. Не пипай, майко. Обичам. Обичам. Библия. Обичам. Кобилино. Обичам. Убийство. Обичам. А? Обичам. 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 Спрайт. Спрайт. Цел. Спрайт.
Спрайт. Спрайт. Храм. Спрайт. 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 Край. Спрайт. Спрайт. Викай по-малко, бе. Кола. Кола. Кон. Кола. Кола. Кълъв. А? Кълъв. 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 Добре, хора, това ще бъде края. Надявам се да ви е харесало и на мен ми беше забавно, а на вас? Да. И добре, до другия път. Да видим сега как стана.